Зафирка. Ей, това момченце с моряшката фланелка е моето братче Яни. От всички деца на кораба пускат само Яни. Не защото татко е капитан, а защото Яни е кръстник на кораба. Да ви разкажа ли защо корабът се казва Гларус? В нашия град има много гларуси. Има и много деца. Гларусите живеят по покривите, а децата в къщите. Всички улички на града извеждат до морето. А там, накрая, до самото море е нашата къща. Тя е стара, но за нас е най-хубавата къща на света, защото в нея сме се родили всички. И дядо, и татко, и ние с Яни. Доскоро на нашия покрив нямаше гнездо и на Яни му беше много мъчно. Но тая пролет дойдоха 2 гларуса. От този ден най-любимото място на Яни стана таванското прозорче. Една сутрин той видя първото излюпено гларусче и веднага каза, че е негово. И име му измисли – Гаро. Мама не се радваше на гларусите. Такива са големите. Все ще намерят за какво да ти се скарат. Гаро пръв от всички гларусчета започна да подхвърква. Вместо парцалена топка, той си имаше парцалена рибка. Един ден котаракът го накара да се вдигне по-високо и той за пръв път направи истински полет.
всеки от тях мечтае да стане моряк. Те строят свой кораб, а Яни се гласи за капитан. Вижте го, със старата шапка на татко. Стара е, но и затова пък е истинска, капитанска. Но стига ли една шапка, за да станеш капитан? Та Яни още не е тръгнал на училище. Браво, Гаро, браво, браво! Горкият Гаро. Той не знаеше, че има и добри, и лоши деца. Но какво можеше да направи мама? Тя не знае да плува. Ех, да беше тук татко. Какво трябва да направи един корабокрушенец?
Нима родителите на Гаро не го обичат? Мама каза, че те го изхвърлят, защото е пипан от човешка ръка. Тогава чичо Рашко направи къщичка за Гаро. Разбираше ли Гаро, че и лошите деца могат да станат добри, когато са решили да бъдат истински моряци? От този ден всичката уловена риба беше за Гаро. Майката на Гаро! Гаро бързо оздравя и къщичката стана тясна за него. Той не можеше да свикне с нея, както беше свикнало канарчето, родено в кафе. Канарчето разбра какво ще стане и за пръв път в живота си пожела да литне на свобода. Хайде, Гаро, хвъркай, хвъркай!